Здравейте и добре дошли в нашия мини подкаст "Хотелиерство без граници". Аз съм Никол и съм с моите съученички Виктория и Кристина. Ние сме ученици от професионалната гимназия по туризъм Иван Павлов в град Русе и днес ще разговаряме с нашия специален гост, госпожа Мария Михова, която е управител на хотел Чукара в Трявна и ментор в нашия проект. Поводът за срещата е представянето на нашия идеен проект Русе Stay Pass, който е дигитален консиерж и гост пас за хотели в Русе, който цели да обедини практиката и новите технологии в туризма. Благодаря ви много, че приехте нашата покана, госпожа Михова. Здравейте, момичета! Благодаря за поканата. За мен е удоволствие да съм част от вашата инициатива. Когато чух темата, бях изключително развълнувана и нямах търпение да достигнем до нейния финал. Поздравявам ви за желанието да обвържете образованието с реалния туристически бизнес и за мен е чест да участвам и да споделя част от опита си с вас. Благодарим ви много. Добре, аз искам да ви попитам какво ви вдъхнови да изберете професията хотелиер и според вас кои качества са най-важни за успех в този бранш? Хотелиерството е професия на сърцето. В нея няма място за равнодушие. Аз имах страхотни преподаватели, учила съм се от професионалисти и съм се вдъхновявала от щастливи и доволни туристи. Браншът дава изключително много. Дава контакти, събития, емоции, случки, съдби. То е едно истинско огромно семейство, което диша в свой собствен ритъм и никога не заспива. Повярвайте ми, никога. За да бъдеш добър хотелиер, изисква се не само стратегическо мислене, дисциплина, търпение и усет към детайла, но също така страст, лидерство, гъвкавост, съпричастност, устойчивост и малко риск в себе си. Хотелиерството е не просто професия, а истинско призвание. Моя втори въпрос е, госпожо Михова, хотелиерството непрекъснато се променя. Какви са най-новите тенденции, които наблюдавате през последните години? Хотелиерството днес е изключително динамичен сектор. Промените идват бързо. Гостите са все по-информирани, по-взискателни и търсят не просто място за настаняване, а едно цялостно преживяване. Тенденциите се движат в няколко основни посоки. На първо място, персонализацията на услугата. Все повече гости очакват индивидуално отношение, да бъдат изпълнени техните специални изисквания, както и да надминем очакванията им. Втората тенденция е дигитализацията. Тя допълва процесите чрез всички свои съвременни средства за дългосрочен растеж. Например, облачен софтуер, онлайн резервации, дигитални консиержи, мобилни приложения, QR-кодове и много други. Като трета насока мога да посоча устойчивостта. Това е реалността в туризма. За мен е един сравнително нов управленски стил, носещ престиж, имидж и подобряващ фирмената конкурентоспособност. Не на последно място мога да посоча автентичността. Туристите искат да усетят духа на мястото, неговата култура, история, традиции и кухня. Смятам, че съчетанието на тези 4 елемента е формулата на успеха днес. Запознати сме с това, че вашият хотел е известен с прилагането на устойчиви практики. И какво означава за вас, госпожо Михова, зеленото мислене в хотелиерството? Устойчивостта е начин на мислене и отговорност към бъдещето. Светът се променя и ние трябва да направим всичко възможно, за да защитим пътуванията. Визията ни във Вино и спа хотел Чукара е да направим почивката на нашите гости специална и незабравима, като същевременно минимизираме негативното въздействие върху околната среда, уважаваме своите служители, съхраняваме и рекламираме местната култура и допринасяме за икономическото развитие на нашата общност. Всяка една промяна, която правим в комплекса, е важна стъпка за нас, изисква време, развитие, обучение и усъвършенстване. Мога да спомена една моя инициатива, една от последните. Ние също направихме мини дигитален консиерж, в който аз съм посочила при 100 отказани междинни почиствания, ние ще засадим дърво в градината на нашия комплекс. Браво! Добре. Нашия проект Russe Stay Pass предлага дигитален гост пас и смарт консиерж в хотелите.
Като човек от практиката, смятате ли, че подобни решения биха били полезни за хотелите и техните гости? Да, категорично вярвам, че дигитализацията е бъдещето на хотелиерството. И то не защото заменя човек, а защото му помага да бъде по-добър професионалист. Модерният гост очаква удобство и бърз достъп до информация. И всъщност това продължава през целия, още от самото начало на резервиране, по време на престоя и след края на престоя. Приложения като вашия Rusa Stay Pass могат да се превърнат в дигитален помощник, който обединява всички услуги. Информация за хотели и други места за настаняване, атракции в града, заведения за хранене и развлечения, препоръки, оценки, контакти, а защо не и специални оферти. От гледна точка на хотелиерите, подобна система улеснява работата на рецепция и персонала като цяло. Гостът получава своевременна информация, а екипът има повече време за качествено обслужване. Важно е обаче да помним, че технологиите трябва да бъдат човечни. Един QR код или едно дигитално приложение е само инструмент. И истинската стойност идва тогава, когато зад него стои усмивка, внимание и желание да направиш престоя на госта по-добър. И всъщност точно това ми харесва във вашата идея. Тя просто не само въвежда дигиталния елемент, а всъщност свързва хората. Ученици, бизнес, туристи и градове. Това е модерното лице на туризма. Умно, но с душа. В малките градове като Трявна и Руси, гостоприемството е лично и топло. Какво според вас отличава българския стил на обслужване и как може да го съхраним в съвременната дигитална епоха? Българското гостоприемство има една много специална черта – топлината и човешкото отношение. Ние не посрещаме госта като клиент, а като приятел, който идва от дома. Това е нещо, което не може да се програмира. Той идва от сърцето. Нашата сила е личния контакт. В това да запомним името на госта, да му предложим нещо типично за региона, да му разкажем история за миналото. Точно тези малки жестове оставят в съзнанието и карат хората да се връщат отново. Разбира се, времената се променят, технологиите навлизат навсякъде, но те могат да бъдат наш съюзник. Както споменахме, наш помощник. Важното е да ги използваме с мярка. Дигиталните инструменти улесняват обслужването, но не трябва да отнемат емоцията. Затова винаги казвам на колегите си, нека новото бъде удобно, но нека остане човешко. Относно съхраняването на българското гостоприемство, важно е да запазим усещането за дом, за уважение, за уют и топлина. Нещо, което никоя машина не може да замени. Така е. Госпожа Михова, позволете ми аз да се включа и да завърша разговора ни с въпрос, който винаги така вълнува както мен като преподавател, така и други странични, не толкова вещи в нещата. Според вас, кое е най-ценното, което младите хора трябва да усвоят днес и какво трябва да носят със себе си, за да бъдат успешни в утрешното хотелиерство? Един прекрасен въпрос, благодаря за което. Според мен най-ценното, което младите хора трябва да усвоят днес е умението да се учат непрекъснато, да се усъвършенстват и да обичат това, което правят. Хотелиерството е динамична професия. Променят се технологии, ежедневно се сблъскваме с предизвикателства, променят се модели на поведение, но сърцето на тази работа винаги остава човешкото отношение. Отношението е нещо малко, но с огромно значение. Бих посъветвала младите хора да носят със себе си 3 неща. Любопитство, емпатия и устойчивост. Любопитството ще им помага да вървят напред,
и да откриват нови идеи. Емпатията да разбират госта и неговите нужди. А устойчивостта да не се отказват, защото тази професия изисква постоянство и сила на духа. Разбира се, важно е да бъдат и отворени към иновациите, защото дигиталният свят е вече част от туризма. Но нека не забравят, че нито една технология не може да замени една истинска усмивка и едно топло добре дошли. Когато младите хора съчетаят професионализъм с човечност, те няма просто да работят в туризма. Те ще го променят. И вашият проект Руси Stay Pass е един чудесен пример, че това вече се случва. Благодаря ви, госпожо Михова, за тези вдъхновяващи думи. Те напълно обобщават смисъла на нашия проект. Да покажем, че младите хора, като Никол, Вики, Кристина, в туризма не само имат знания, но те могат да ги превърнат и в реални решения. И това е нашата обща мисия, да направим българското гостоприемство модерно, устойчиво и вдъхновяващо. Добре, благодаря ви много. Нашия подкаст идва към своя край. Исках наистина много да ви благодаря, че се включихте в него, че бяхте наш ментор и част от екипа. Наистина научихме много ценни неща от вас, които ще са ни наистина от много голяма полза в практиката и в живота. Все напред, ние сме 12 клас общо сето. Наистина много благодаря за вашата помощ, вашия професионален опит и това, което ни научихте. Така че, да, много ви благодаря, че участвахте. Довиждане! Довиждане! Благодарим, че бяхте с нас в подкаста Хотелиерство без граници, Русе и Трявна. Останете с идеи, които свързват хората, защото гостоприемството няма граници.